When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that Момичета, вече съм гладна. Нямам търпение Даяна да дойде. Започвам да се притеснявам. Даяна тръгна преди час и половина. Тя никога не ни подвежда. Момичета, нормално ли е? Даяна не отговаря. Ще бъде толкова яко. Купов Даяна, но без Даяна. Не е добре, няма да чакам Даяна. Гладна съм. Момичета, ако Даяна не вдигне, ще направим купон, когато момчетата дойдат. Ще гледаме филми, ще си разказваме страшни истории, ще играем и на криеница. Жули, права си, няма да отменяме партито. Обаждам се на момчетата и им казвам да идват. Здравейте, момичета! Скучно ли ви е? Кой ще ми направи чай с мляко? Момчета, ще ви се обадя пак. Изчакайте. Какво ви става? Не познахте ли леди Даяна? Аз съм... Даяна, къде беше? Даяна, какво ти става? Нямаше те час и половина. Даяна, само аз ли забелязах, че беше с други дрехи, когато тръгна за магазина? Момичета, хайде стига! Жули, хайде, направи ми чай! О, виждам, че сте украсили коледната елха. Къде са играчките? Жужа, ядеш ли? Да, ям, както обикновенно. Виждам. Настя, какво правиш? Снимам за TikTok. Също така звънях на момчетата и на теб. Не съм чула, мисля, че телефонът ми е без звук. Жули, хайде, побързай! Добре. Даяна, ще правим ли партия или не? Даяна! Какво? Къде намери тези дрехи, когато тръгна носеше розово? Носех розово, сега нося други дрехи и на кого му пука? Правим парти, Настя, обади ли се на момчетата? Да, обаждам се. Побързай! Жули, къде ми е чаят? Ей сега, Даяна. Момчета, побързайте, идвайте. Даяна вече дойде. Не знам къде е била, върна се с някакви странни дрехи. Слушай ме, глупаво момиче, твоето място е тук, на снимката. Твоите приятели ще станат мои приятели. Знаеш ли, днес правим партия и Дима ще дойде, а ти ще останеш тук, на снимката. Момичета, елате тук. Какво, Жули? Даяна е странна днес. Жули, стига. Не знаеш ли, Даяна днес е една, утре друга. Момичета, хайде, момчетата идват и правим парти. Трябва да си пожелаем желание. Не знам, момичета, защо се взира в снимката. Не се ли е виждала и преди? Оставете я да се погледа. Не ми разваляйте настроението. Нека по-добре да помислим за желанията. Добре. Жули, какво искаш? Не знам. Всъщност трябва да е тайна. Ами ако ти кажа тайната? Не трябва. Момичета, някой виждал ли ми е козметичната чанта? Не помня къде съм я сложила. Даяна наистина е странна днес. Даяна, не помниш ли, както обикновено на приземния етаж в банята? Разбира се, как можах да забравя? Ще отида да си сложа спирала и започваме с партито. Видяхте ли, момичета, странна е днес. Момчетата са тук! Здравейте, момчета! Влизайте! Побързайте! Здравейте! Момичета, няма да ходим повече на такива партита. Да, приближихме до изоставената къща и чухме глас, казваш: отвори вратата, не мога да изляза! И също викаше: помогнете ми! Най-страшното беше, че гласът беше като на Даяна. Момчета, вие луди ли сте? Даяна е у дома. Да, тя си гримира. Влизайте. Побързайте, студено е. Момчетата са дошли. Даяна, те няма да заподозрат нищо. Жули, искам омлет с колбаси. Искам лате. Искам джоб с месо. Момчета, не съм готвач. Майките ви трябва да ви хранят. Правим партито. Днес имаме само пуканки и ще гледаме филми. И да си намислим желания. Жужа, пожелания за нова година. Жули, много си алчна. Ако няма джоб с месо, ще си направя сандвич. Момичета, наистина се изплашихме. Някой плачеше там. Помогни ми. Гласът беше като на Даяна. Здравейте, момчета. Готови ли сте за партито? Даяна? Трябва да чуеш това. Гласът беше като двоя. Викаше: помогни ми. Момчета, тук съм преди вас. Добре съм. Не знам кой е искал помощ там. Логично, няма как да е Даяна. Костя сигурно не се е причало. Мисля, че беше върколак. Момчета, чели сте твърде много приказки. Какъв върколак? Купонът започва. Да измислим желания.
Момчета, не взимайте нищо от хладилника. Аз ще ви направя сандвичите сама. Ясно ли е? Познавам те, Жули. Ще направиш сандвич с и такова парченце шунка. А ние сме гладни. Момчета, по-малко говорете, иначе няма да получите никакви сандвичи. Да, бе, гладно. Това не е вашия дом, не забравяйте. Момчета, какво чакате? Даяна, забелязах нещо. Какво забеляза, Дима? Даяна, имаш бенка на ръката. Не си я имала досега. Да, Дима, това е бенка. Имам я цял живот. Какво чакаме? Да отидем и да си пожелаем желанията. Момчета, момичета, елате тук. Побързайте. Настя, хайде! Жули, Артем, да отидем и да си пожелаем желания. Идваме. Внимавайте само и не изпускайте трохи или ще чистите сами после. Нека се хванем за ръце. Да, 7 декември. Всички желания ще се сбъднат. Кой ще си пожелае първи? Аз искам къща в Лондон. Аз искам нов MacBook. Искам да отида на Бали. Искам нов компютър за игри. Искам рототилер. Искам АТВ. Искам мотоциклет. И аз искам мотоциклет. Даяна, кажи нещо. Даяна, пожелай си нещо. Побързай, всички вече си пожелаха. Искам да живея тук завинаги. Даяна, какво ти става? Даяна, що за желание е това? Знаеш, че ти живееш тук. Обикновено желание. Всички сме си пожелали вече, сега нека да гледаме филм. Дима, целуни носа на Даяна, така че да спре да дрънка. Да, може би могло да помогне. Може би ще стане. Кой е там? Не чакаме никой. Забелязвали ли сте, че всеки път, когато правим парти, някой идва? Жули, нека не отваряме. Ами ако това е лошата банда... Кости, ако това е лошата банда, готов съм да се бия. Ще отида да видя. Ако е лошата банда, те много бързо ще избягат от тук. Прескочили са оградата. Момичета, чакайте ме. Приятели, каква лоша банда? Даяна, забрави ли? Яна от 10 Г и нейните приятели. О, да, разбира се, Яна. Момичета, само аз ли я виждам? Не, Жули, тя е клонингът на Даяна. Ужас, това е невъзможно. Какъв клонинг? Пуснете ме вътре! Студено ми е! Ще ви кажа нещо наистина вълнуващо! Даяна! Ела тук! Няма да повярвате! Какво, момичета? Кой е там? Даяна, тази самозванка казва, че си ти. Изгони я! Да, самозванка! Ето нашата истинска Даяна. Махай се от тук! Какво? Момичета, ще ви докажа, че не съм измамница, но тя е! Спомнете си какво носих, когато излязох от вкъщи. Розовите дрехи. И сега съм с тях, а тя е с други дрехи. Самозванката. Розовият костюм. Тя не лъже. Тя е самозванка. Аз ли? Ще ви докажа, че тя е измамницата. Бях в търговския център, отидох до тоалетната, за да изпробвам дрехи. Сложих розовия си костюм на закачалката и той изчезна. Някой го е откраднал. Тя го е откраднала. Затова трябваше да си купя тези дрехи. Откраднала ли си дрехите на Даяна? Загази, измамнице! Дръж се! Ще ви кажа нещо друго. Тя ме заключи в изоставената къща. Аз виках: помогнете ми, помогнете ми! Някакви хора вървяха, но не ме чуха. Но някой ме попита: Даяна, ти ли си? Аз отговорих да, но те изчезнаха. Даяна, какво има? Дима, виж, самозванката. Тя е клонингът на Даяна. Не чу ли Даяна, Дима? Трябва да се справим с това. Какво имате предвид? Жули, Жужа, Настя, момчета, познавам ви всичките. Махай се! Истинската Даяна е от дома. Ти си самозванка. Момчета! Момчета, нека да купонясваме. Да! Приятели, моят клонинг Даяна нахлу в къщата ми, при приятелите ми. Сега всички мислят, че тя съм аз. Това не е вярно. Подкрепете ме, вдигнете палец, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката. Чао на всички! По-добре да пропуснем този урок. Не, Яна, няма да отсъстваме. Няма да минем теста. Изобщо не научих нищо. И аз. Добре, ще ви дам да препишете от мен. Добре. Няма ли да имаме тест? Защо е толкова тъмно? Маруся, много те харесвам. Стани ми, гадже. И аз те харесвам. Да светнем лампите. Какво? Не правят ли теста? Като гледам целувките им, бих казала, че не. Вие заедно ли сте? Не, всъщност само си говорихме. Първо трябваше да почукате. Но ние сме в класната стая, защо трябва да чукаме? Романтичните срещи не се правят тук.
Да, романтична среща. Завиждайте. Разбира се. Надявам се Костя да каже да. Настя, предай го на Костя. Жужа, наистина ли харесваш Костя? Дай какво, предай му го, хайде. Няма да го направя, Жули, предай го ти. Няма да го направя, Дима, предай го ти. Аз също няма да го направя. Артем, ето, Костя. Какво е това? Писмо, бележка. От кого? Не знам, само знам, че е любовно. Жужа, по-спокойно. Така или иначе, той ще каже не. Не бъди толкова сигурна. По цял ден ме гледа. Сигурна съм, че ще каже да. Жули, виж, той ме гледа. Да, Жужа. Костя, от кого е? От Жужа. Костя, ще излизаш ли с нея? Не съм готов за смислена връзка. Тя ще се разстроя, ако кажеш не. Няма да кажа не. Ще нарисувам нещо. Костя, по-добре кажи да. Като излизаш с Жужа, а аз с Даяна можем да отидем заедно на кино. Дима, аз вече нарисувах отговора си. Подай го. Добре, дай го. Жули, предай го. Настя. Заповядай. Жужа, какво става? Той каза не. Костя е толкова зле напоследък. Костя е обсебен от себе си. Той отхвърля всички момичета. Значи казваш не, Костя. Толкова си самовлюбен. Ето. Костя, кой номер е поред? 10-та драма Queen, на която току-що казах не. Ти си толкова далеч от мен, като комар от луна. Знаеш ли, Костя, прекалено съм готина за теб. Реших да се влюбя в теб, да се престоря, че съм влюбена в теб. Погледни първо себе си, а после виж мен. Изобщо не си специален. Знаеш ли, ще отида с Даяна в инстасамка и ще си намеря най-готиното гадже. Разбира се. Затова ти казах не. Не излизам с момичета, които ходят на инстасамка. Костя, ще те убия! Ела тук! Кого отблъскваш ти? Загуби ме! Успокой се, учителя идва. Жужа! Здравейте! Приятели, какво става? Даяна изпусна. Имахме толкова интересна ситуация. Даяна, няма да повярваш какво стана. Жужа призна любовта си на Костя, а Костя каза не. Даяна, знаеш ли защо той каза не? Не излизал с момичета, които ходят в инстасамка. Можеш ли да си представиш? Жужа, по-спокойно, ще ти намерим друго гадже. Костя, няма да забравя това. Купих ви подаръци. Какво, Даяна, ще ги покажеш ли? Аз съм първа, защото съм нервна. Жужа, ела! Купих тези розови неща специално за теб. О, благодаря ти! Фантастични са! И ето чорапи за теб. Благодаря ти! Жули, много са красиви! Настя, купих за теб! Пантофи! Чиф пантофи! Еха! Много благодаря! Даяна, купи ли нещо и за мен? Точни са ми! Разбира се, че да! Толкова са готини, аз също ги харесвам. Купих си хайлайтър. Еха! Откъде го купи Даяна? И аз искам такъв. Определено ще отида и аз утре. Даяна, здравей, аз съм тук. Дима, говори с момичетата за женски неща. Може ли да изчакаш 5 минути? Да. Даяна, кажи за червилото. Какво е това червило? Ето, можеш да прочетеш. Това е обикновено червило. Виждате ли, момчета? Даяна ме игнорира. Ето защо не искам да се срещам с момиче. Момичетата мислят само за козметика и дрехи. Да, искат подаръци. Еха! Какво друго си купи? Какво е това? Сладка блуза. Не, широка ли е? Да, широка. Я да видя, харесва ми. Еха! Жужа, пипния. Какво е това? Маруся! Артем! О, не! Хора, спрете! Да, гледаме целувките ви от половин час, а всъщност учим. Артем, писна ми от теб и твоята Маруся. Мисля, че трябва да започнем да говорим с деветия. Не мога да понасям повече това. Съгласна съм с теб, Яна. Даяна, запознай ме с някой твой приятел. Толкова ми липсва да излизам. Не се притеснявай, Жужа. Ще те запозная с много готин човек. Наистина ли? Костя ще съжалява. Какво става? Бяхме банда, те станаха влюбена двойка. Трябва да ги скараме. Имам идея. Каква идея? Артем, трябваше да те забележа по-рано. Маруся, винаги съм те харесвал.
Боже мой, наранен си! Да, нараних се. Вчера се ударих в пирон. Миличък! Костя, мога ли да чуя музиката? Жужа, имам приятел, който винаги ми казва: Даяна толкова се нуждае от приятелка. Запознай ме с някоя от твоите приятелки. Утре ще те запозная с него. Добре, Настя, виж новия ме маникюр. много е красив. Приятели, вижте! Вижте, влюбената двойка идва. Нашата банда страда заради тях. Казах ви, че имам идея. Толкова се промених. И аз. Ние сме мили. И щастливи. 10 Г бандата ви стигна до своя край. Бандата ви става все по-малка, а нашата все по-голяма. Яна, ти си водачът на бандата. Не можем да оставим нещата така. Патрик, имаш ли идея? Бутилката. Разбира се, Маруся ще разбере всичко за Артем. И Артем ще разбере. Хайде, да тръгваме. Какво? Бутилка ли? Идваме с вас. Артем, разбра ли? Ще играем на бутилка. Костя, ще играем на бутилка. Ще те избера да ме целунеш. Жужа, не можеш да знаеш, че бутилката ще посочи мен. Готови ли сте да играем на бутилка? Бутилката знае всичко за нас. Да! Ще му кажа аз на Костя. Завъртам я. Давай, Даяна, завъртай! Дима! Дима, отдавна искам да те попитам нещо. Разнасяш ли клюки за мен зад гърба ми? Отговори, Дима! Не, Даяна, никога. Не лъжи! Лъжеш. Веднъж само, но тогава ти каза, че всичко е свършило между нас. Морете! Артем! Давай, Дима. Артем, обичаш ли наистина Маруся? Съмнявам се. Луд ли си? Да, разбира се. Артем, знах си, че любовта ти е истинска. Бях сигурен, Артем. Без коментари. Артем, обичаш ли Даяна? Да, разбира се. Добре, Артем, завъртя. Яна! Артем, попитай нещо сериозно. Яна, кажи истината. Харесваш ли по-големия ми брат? Истината ли искаш? Не, не харесвам по-големия ти брат и теб не харесвам. Артем! Артем, клюкарствал ли си зад гърба ми? Да, много пъти. Каква банда? Той поне беше честен. Честен, да. Жужа! Продължаваме. Жужа, обичаш ли Костя? С цялото си сърце, мечтая си. Кажи истината. Жужа, той те отблъсна. Костя, не се срамувай. Даяна. Първата му мисъл е за мен. Лошо, много зле, това е заради клюките. Ясно, разбрах. Дима! Какво става? И така, Дима, въпрос за милиони. Много важен въпрос. Откакто излизаме заедно, харесваш ли някоя друга? Маруся! Разбира се, че не. Само теб. Не лъжи. Дори знам кой харесваш. Има и друга Даяна, освен мен. Не, тя ми е сестра. Каква сестра? И Яна е твоята сестра. Нека завърти бутилката. Настя! Жули!
Сочи само коляното ми. Жули, какво правеше вчера вечерта? Разхождах се с Маруся. Да! Маруся, ти си предателка. Не, тя само се разхождаше. Пиехме Кока-кола и си говорехме. Давай, Жули, завърти я. Жули, кога пишеш домашните си? Аз ги пиша. Любима моя, някога клюкарствала ли си за мен? Да. Да. Много пъти, нали? Да. Виждам, че всеки харесва този въпрос. Настя! Не знам какво да те питам. Помисли добре. Ще си бладисваш ли косата? Да. Може би утре или в други ден ще го направя. Какъв цвят? Това е тайна. Ще бъде изненада за вас. Лейла! Настя, попитай я. Лейла, кое от момчетата харесваш? Нито един от тези. Тя има свои приятели. Патрик! Патрик! Костя! Патрик! Костя! Костя! Тихо! На колко години беше, когато се целуна за първи път? О, хайде! Костя, изпитвал ли си ревност към Жули или Жужа? Защо питаш за Жужа? Изпитвам ревност към Жули всеки ден. Костя, обиди ме, не е честно! Костя, завърти я! Къде ти е мотора? Взима я, прибрах го. Малко съм болен. На паркинга ли? Да. Завърти бутилката, Артем. Яна! Може да променим малко. Добре, Патрик все още не е отговорил. Жули! Жули, често ли пропускаш часовете? Честно казано, когато бях болна... Разбира се. Да, пропускала съм часове. Срам, Жули, завърти я. Настя! Не! Патрик наистина иска да отговори. Настя! Трябва да посочи Патрик. Патрик! Патрик! Добре. Жули, попитай го. Въпрос към Патрик. Попитай го дали харесва някой. Патрик! Патрик! Обсъждали ли сте някога с момчетата, мен и момичетата? Може малко. Малко, разбира се. Само малко. Само малко. Добре, завъртай.
Даяна! Давай, Патрик. Давай! Помисли добре. Давай, Патрик. Помисли... Не знам. Патрик, побърза и задай въпрос на Даяна. Все още чакам ред да попитам Костя. Патрик, давай, задай ми въпрос. Даяна, защо избра Дима от всички момчета? Защото е толкова добър ли? Защото е толкова добър ли? Просто обичам лошите момчета. А Дима е такъв. Даяна, хайде завърти я. Завъртам. О, не! Отново! Не! Искам да го направя по-добре. Костя! Дима! Костя! Костя! Имам толкова много въпроси към теб. Даяна, попитай го за мен. Жужа, не! Ще го попитам за себе си. Всеки тук играе за себе си. Костя, защо вече не ми даваш мотора си? Искам да го карам. Нямах настроение. Костя, кажи истината. Просто не искам. Лъжеш ли? Ти какво да ти кажа сега? Истината. Той просто не иска да ти го даде. Това е всичко. Добре, Костя, завърти я. Продължавай, Костя. Не, отговори на въпроса ми. Нямаше отговор. Отговор! Притеснявам се, че може да не го одобриш. Той се притеснява. Добре. Дай му бутилката. Настя! Патрик, какво стана? Беше на Патрик реда. Не. Беше Патрик. Патрик! Бутилката показва Патрик. Да, Патрик. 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 Патрик, какво правиш тук? Патрик, защо винаги си толкова весел? Те я знам. Имам добро настроение. Той е весел човек. На какво ще играем сега? На бутилка. Да, бутилката. Маруся, твой ред е. Патрик, задай въпрос. Маруся, знаеш ли, че Артем се среща с Галя? Да, Маруся. Но ние сме влюбени с него. Да, Маруся, верно е. Артем, забрави ли за нас в класната стая? Имаше искри. Това бяха само искри в класната стая. Между мен и Галя има любов. Какво? Чувствам, че нашата банда се завръща. Край. Патрик, ще получиш награда за това. Яна, ще ме целунеш ли? Патрик, ще те целуна 100 пъти за тази идея, скъпи мои. Артем! Маруся, върни се! Фу, чувствам облегчение. Играли сте някога на бутилката на истината? Ако не сте, обязателно го направете. Ще разберете какво наистина мислят вашите добри приятели за вас. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. До скоро! Чао! Чао!